Мимето. Имат си мама и татко дете, и за детето си грижат се те. Гледат го сякаш е цвете в саксия, всичко поднасят му те на тепсия. Слага му баба в устенцата хляба, таткото млякото, супата мама, глезят го всичките, обич голяма. Мими се мръщи, потропва, пищи. Супа не искам, разбираш ли ти? Мамино Мими, що искаш, кажи ми. Искам бисквити, ала шоколадови, сладки и каквито ни дадоха Владови. Мъжо, бисквити иди достави ти. Татко излиза набързо по риза, носи кутия бисквити, обаче не тъкмо тия, и Мимето плаче. Тези неща, направете ми крем. Крем ли? Щом искаш и крем ще дадем. Мъжо, изтичай, яйца ми купи. Мамино Мими, сега потърпи. Мими се плези, но радват се те. Мими разглезено чедо расте. Радост! Дочакват голямата слава. Мимето им първокласница става. Но първокласници с нея и те са. Всички са роби на тази принцеса. Има ли Мими домашни задачи, има и свита добри помагачи. Своята работа татко зарязва, синя хартия на ленти нарязва. Прави на Мимето ново сметало, старото вече било увехтяло. Мама лицето на Мимето мие, бабата внучето трие с хавлия. Грижи за Мимето колкото щеш. Мими, почивай си, да порастеш. Вкъщи случайно тя днеска сама е, ала без работа Мими се мае. Скални обувки лежи на чаршафа, гладна е тя, но далече е шкафа. Как ще се мъчи яйца да вари, хляб да нареже е трудно дори. Но се усмихва щастливият миг. Баба се връща, тя среща язвик. Бабо, къде си се влачила, ма? Обеда как ще приготвя сама? Баба слугува, а Мими яде. Бабо, водица! И тя й даде. Връща се мама, тревога голяма. Мамо, копчето я ми заши. Дай ми престилката и ме среши. Идва и татко. Нарежда му кратко. Хайде, обувките ми почисти. Иначе, татко, защо си ми ти? Ляга по гръб на кошетката Мимето, а се залавят за работа тримата. Тъй се минават години наред. Стават капризите нейни безчет. Искам на бар да отида. Иди. В бара с цигара ще бъда. Бъди. Искам без вас да вървя на море. Щом настояваш, тогава добре. Мими израсна девойка прекрасна, нежна, кокетна и шик издокарана, само че с работа всякаква скарана. Моля те, Мими, ела, помогни ми, ето в мазето слезни за кюмюр. Как да отида в мазе с маникюр? Слушай, момиче, хвани се за работа. Нека се хване за работа бабата. Ех, че отмяна отгледаха те, майче в саксията плевел расте. Дайте на Мими разкош, развлечения, но не мъчете я с труд и учение. Мими с труда не желае приятелство, принц потърсете за нейно сиятелство.